Националното водолазно учение на военноморските сили на Република България с международно участие Тритон 23 се провежда за трета поредна година в териториалното море на Република България. То е плод на съвместните усилия на работата на военноморските сили с нашите партньори от НАТО. В учението вземат участие военнослужещи, водолази от военноморските сили на Република България, Република Турция, Република Румъния и Съединените американски щати. Освен това, в щаба на учението има един представител на военноморските сили на Република Италия. Учението се провежда под ръководството на командира на флотилия бойни спомагателни кораби, флотилия адмирал Велко Велков. Като непосредственото управление на силите на море е възложено на командирът на военно формирование 28580, капитан втори ранг Калин Караколев. Основният фокус на учението е към усъвършенстване на процедурите и прилагане на стандартите на НАТО при водолазни дейности и извършване на подводни взривни дейности. За поредна година военноморска база Варна е домакин на българското учение Тритон, което се изпълнява главно с участието на водолази и взривчици, както от страна на българските ВМС, така и с чуждестранно участие. Ученията с международен характер са изключително важни за българските ВМС, тъй като ние имаме възможност, както се казва, да свирим на нашите часовници с своите колеги. Това е изключително важно за нас, тъй като това е една прекрасна възможност да обменим начина, по който се изпълняват процедурите при едните и при другите и съответно да се търсят нови и по-добри начини за работа. Особено в тези времена, в които в момента живеем, тези учения също допринасят за излъчване или изпращане на много силно послание, че ние тук работим заедно с нашите съюзници и работим за подобряване на сигурността в региона и затова ние да сме по-подготвени, по-оперативно съвместими, за да можем да реагираме на всяка заплаха. Основните направления, в които базата работи, са две. Едното е логистично осигуряване, другото е самото участие в учението. За нас за поредна година е особено предизвикателство да осигурим участниците във всяко едно отношение. Имахме доста сериозни задачи по логистичното осигуряване, приемане на оборудването на чуждестранните участници, тяхното срещане в летища, граници и тяхното осигуряване тук в базата. Другото направление, по което военноморска база участва, това е с център за подготовка на водолази и бордни спасители, които са също и от основните участници в учението. И те от своя страна участват с водолазен катер. Имаме и група спомагателни катери, които спомагат корабите при тяхното снимане, заставане и също осигуряват действия на море. Учението се провежда в периода от 18 септември до 29 септември 2023 година в териториалното море на Република България, като преминава в две фази. През първата седмица е подготвителна фаза, където силите не излизат на море, там се сглобяват тактическите единици и се обследват районите. В втората седмица в назначените райони ще се извършват съвместни водолазни спускания по откриване, класифициране и унищожаване на мини. Като интересното за точно тази година и за точно това учение е, че за първи път ще се използва водолазно оборудване тип шлангово с подаване на въздух от повърхността, като до момента всички предни две участия в Тритон се извършаха с водолазно снаряжение с открит цикъл на дишане. През втората седмица водолазите ще работят в назначените райони, като във всеки един от районите ще има българска водолазна група, като на ротационен принцип военнослужащите от чуждите държави ще преминават от всеки един от районите, което ще допринесе за усъвършенстване на знанията и уменията на нашите водолази, както и ще повиши съвместната подготовка на водолазните групи. Отскоро съм водолаз. За първ път участвам в учението Тритон. Изпълнявам задачи, които ми помагат да натрупам повече опит. Участието ми в Тритон ми помага да науча много нови техники и да повиша своята подготовка. Днешния ден от учението беше разработена следната ситуация. Беше получен сигнал за наличие на мехури в района на военноморска база Варна. Нашата задача се състоява в следното. Беше сформирана група от водолази, които извършиха оглед на подводната част на корабите и откриха мина
магнитна, залепена за корпуса на един от корабите. Предварително някой наш колега залага мина, тя е учебна мина, но е с магнити и я залепваме за някой кораб, като не се казва, нали, къде точно се намира мината, и целта е, ние бяхме с колегите от Румъния и Америка, с тях идеята беше да я намерим, да я локализираме тази мина и да видим как ще процедираме след това. Натварваме оборудването и заедно с другите колеги спускаме се, муркаме се и локализираме мината. Днеска го направихме два пъти и двата пъти беше успешно, като колегите от Румъния и от Америка бяха изключително подготвени. Сработваме се отлично, няма бариера за езика, разбираме се, комуникативни са, помагат ни. Естествено, те имат някои видове оборудване, което ние го нямаме, предоставят ни го, използваме го, изпробваме го, научаваме се и се надяваме в бъдеще ни също да имаме подобно, защото улеснява работата. За тях обстановката тук е изключително страшна. Те наистина са свикнали на хубава видимост, на хубави температури, в по-приятни условия, без вятър, без вълни. И за тях е малко странно, когато се сблъскат с Черно море, с лошата видимост, с лошите условия. Просто за тях е малко странно. Но ние така работим и така сме свикнали. Ние бяхме единствените, които бяхме с ребридери. Нашите са малко по-напреднали от това, което те имат, защото техните не стават да се ползват на плитчини, на по-ниски дълбочини не могат да се използват. Докато нашите могат, изпробвахме ги, упражнихме се, всичко беше наред, нямаше проблеми. Оборудването, с което влизаха водолазите, се състоеше от закрит цикъл, напълно закрит, на чист кислород, с апарат FGT-5400 на Дрегер и автономно водолазно оборудване. Разликата между двата вида оборудване е закритият цикъл е напълно немагнитен, безшумен, напълно безопасен при контакт с миноподобни обекти. Докато водолазите с скуба осигуряват водолаза, който е с закритият цикъл и има възможност да се доближи максимално до обекта. Оборудването, с което разполагаме и с което работим, закрит и полузакрит цикъл на действие, е напълно механично, напълно безопасно. Едно от най-безопасните оборудвания между страните членки на НАТО. Подготовката е по-голямата част от работата. Рисковете, с които се сблъскваме и проблемите, с които се сблъскваме, са много сериозни, много бързо, много малък проблем се превръща в много голям. Особено днеска условията бяха добри, доста случаи няма видимост, времето е лошо, има силни течения, зимата водата е изключително студена. Малките проблеми бързо прерастват в големи. Нашата задача е в подготовката. Когато подготовката е добра, отделим достатъчно време, внимание, да не допускаме грешки. Водолаз съм от 2004 година, 2 септември, като отначало започнах на водолазен катер 223, след което преминах в аварийно-спасителен отряд, който е 18-ти дивизион, 28-580. Там бяхме водолази дълбоководници и от две години реших да премина към Центъра за подготовка на водолази и бордни спасители, за да предам своя опит на поколенията, които идват след нас. Най-дълбоката дълбочина, която реално съм слизал лично аз, е 60 метра реални и 80 метра в барокамера. По време на учението моите задължения са да слизам с колегите от различните държави. Турция, Румъния и Америка. Аз съм си водолаз и това е моето задължение, да бъда под вода с всеки един от тях, защото те са в наши териториални води и задължително е да има представител от военноморските сили на България с тях. Благодарение, нали, на тези съвместни учения с други държави се запознаваме с доста колеги водолази, виждаме съвсем различен примерно подход, съвсем различни действия от нашите. Естествено, виждаме и различна техника и оборудване и надявам се някой ден и ние да разполагаме с нещо, с което да покажем, че и ние сме част от подводния свят. Емблемата за учението, аз съм твореца на емблемата, бях помолен от капитан първи ранг Даниел Тодоров, който беше командир на 18-ти дивизион. Трябваше да стане от днес за вчера. Каквото можах, направих. Естествено, бях поощрен така от своите колеги и приятели. Те винаги ми дават съвети и насоки, нали, кое да поправя, кое как да нарисувам. Рисуването, тук искам да благодаря на баща си, който имаше
страшно търпение и огромна любов към мен, защото той беше човека, който ме подтикна. По принцип той е художник и явно е предал по някакъв начин, но винаги си спомням като дете беше до мен и ми казваше примерно нали, кое, как да нарисувам, как да го направя, как ще изглежда по-добре. Той ми е най-големия критик по принцип. Всички критики ги търпя от него. И той ми е пътеводната светлина в живота. Имахме за цел да отработим упражнения за търсене на потънали предмети посредством дистанционно управляеми подводни апарати, навигационни системи и сонари, както и способи, които се налага да използват и водолази. Току-що завърши и процедура по извличане на пострадал водолаз и оказване на първа медицинска помощ. Поради неблагоприятни хидрометеорологични условия, днес изпълняваме задачите си в базови условия. В момента се намираме на полигона, където се извършва част от практиката на всички водолази, които се обучават в нашия център. Такъв тип подготовка е изключително полезна за нас, тъй като ние имаме възможността да обменим опит с нашите партньори от страните членки на НАТО, да видим те как извършват своите процедури, мероприятия по обследване на дъното с посредством водолази и други системи, необходими за извършване на дадената задача. Ние от своя страна успяваме да покажем нашите техники и процедури и максимално да се възползваме от съвместната работа с колегите от другите страни. Такъв тип учения са изключително полезни при една съвместна работа в международен екип, тъй като е необходимо да бъдем запознати с процедурите на нашите колеги от другите страни и при една евентуална аварийна ситуация ние да можем да разчитаме на тях, както и те на нас. За днешния епизод от учението унищожаване на дънна мина беше използвано кумулативен заряд с детониращ шнур, който беше детониран от повърхността посредством дистанционно взривяване. Извършихме учение, в което се поставя предварително мина на дъното на около 5 метра дълбочина някъде. След това захождаме с кораба, пускаме лодката. Водолаза, след като се спусне на дъното, залага боеприпас с детониращ шнур на самата мина и излиза нагоре с детониращия шнур, който е. И след като излезе на повърхността, той го свързва с електрокапсул от детонатори и след това се включва към самия поплавък и вече с дистанционно управление от разстояние се взривява самата мина. Задачата беше извършена успешно, благодарение на съвместната ни работа с всички държави участници в учението. Учението Тритон 23 е прекрасна възможност за нас да работим съвместно с нашите партньори, с българските, турските и американските водолази, да обменим познания по противоминни действия, да демонстрираме нашите процедури, да освоим техните похвати и така да придобием по-добра подготовка за евентуални бъдещи операции в Черно море. За мен е изключително важно, че за трета поредна година водолази от българските военноморски сили работят съвместно с своите колеги от Румъния, Турция, Италия и Съединените американски щати и отработват заедно това, което би се случило в една реална обстановка. Не само защото минната опасност в момента в Черно море е тази, която е най-видимата и тази, която е най-често в ефира, но съвместната подготовка на водолазните специалисти, това да разчитат едни на други, да ползват съвместни тактики, техники, да имат еднакви процедури е изключително важно в водолазната дейност, не само когато става въпрос за унищожаване на мини, но и тогава, когато става въпрос за
обикновени действия, свързани с аварийно-спасителни дейности или някакви други дейности, извършване под вода? В учението Тритон 23 участие взеха над 51 чужестранни водолази от Италия, Румъния, Съединените американски щати и Турция. Като всичките демонстрираха наистина професионално и високо ниво на подготовка. По време на подготовката специалисти провериха изправността, готовността на технически средства за работа и извършиха специфични настройки на оборудването за търсене на мини. Една от най-важните задачи в подготовката беше окончателната подготовка на оборудването за обезвреждане на мини. След това групите демонстрираха своето оборудване, различните системи и способите за използването му, обмениха водолазен опит от предишни участия в учения, мисии и операции и от различни изпълнени задачи. Първата основна задача по време на учението беше обследване за мини в акваторията на военноморската база и за прикрепени взривни устройства към подводната част на корпуса на корабите. Учението продължи с обследване и класифициране на подводни апарати и унищожаване на в контролирана среда на дънни мини. Изпълнението на техниките по търсене на мини с визуални и технически средства последва. Отработени бяха процедури по разузнаване, унищожаване на дънни мини, също така унищожаване на плаващи мини. Въпреки че бяхме предизвикани от неблагоприятни хидрометеорологични условия, целите на учението бяха постигнати и най-важното, нямахме аварии и инциденти с пострадал водолаз.